Шест заявки за изказване имам. Трябва да приключим, защото ще гласуваме. Седем души виждам. Сега господин Ковачев, моля. Благодаря много, госпожо председател. Благодаря на колегата Ховиц за това негово предложение за резолюция, което покрива основни моменти относно напредъка на Македония през 2011 година. За съжаление, колкото и да не се иска да отделиме билатералните отношения от европейската интеграция, то според мен това не е възможно. Аз продължавам да съм убеден, че само по пътя на европейската интеграция може да се преодолеят проблемите, които са наслагвани в миналото, особено на Балканите. Многократно сме предявявали в нашите резолюции предложението за изграждане на мостове на доверие между съседните държави. Такъв мост би бил съвместното честване на съвместната история на два народа, като македонският и българският, колкото той, разбира се, е нова нация след 1944 година създадена. За съжаление, фактите, които се получават, са точно обратните. Няма никакъв напредък по това предложение на Европейският парламент за съвместно честване на историята на балканските народи, особено България и Македония. Няма никакъв напредък по промените в учебниците в тази република, които насаждат, за съжаление, омраза спрямо България. Има само една страна в света, която, може би в Европа, по-точно да кажа, която изгражда своята национална идентичност върху антитезата. Ние сме македонци, защото не сме българи. Или нашият език е македонски, защото той не е български. Колкото и да имаме респект към чувството за национална идентичност или култура, или език на някоя държава, то ние не можем да бъдем безучастни в фалшификацията и кражбата на история. Ние нямаме нищо напротив македонците да се наричат в момента македонци, но историята е обща и тя трябва да бъде респектирана. Същото се отнася и за този говор на омразата, който идва от миналото, от комунистическите тайни служби на Югославия, които, за съжаление, все още пропиват и обществения, медийния, икономически и политически живот на тази република. Надявам се много нашите партньори от Македония да успеят да скъсат със своето минало, със сенките от миналото и да се обърнат към една общо европейско бъдеще на целият регион. Благодаря ви много. Merci, monsieur Viguenin. Je vous demanderai...